Здравейте! Аз съм Йосиф, а това, както знаете, е каналът Електростар. Щом се виждаме, значи пак е настанало време за нашата ежемесечна томбола за месец ноември. Както повечето от вас знаят, в края на всеки месец организирам томбола, в която тегля един от всички абонирали се за канала и му изпращам като подарък такава рекламна фанелка на канала и едни изолирани отверки на фирмата Knipex до 1000 В. Разбира се, че в томболата участват абсолютно всички, които са се абонирали и активирали опцията в YouTube да се виждат като абонати. Тези, които не са активирали тази опция, могат да споделят някое видео или да коментират такова. По този начин със сигурност ще участват в томболата. Друг начин да спечелите е като пазарувате в онлайн магазинът на нашия спонсор фирмата WhiteBull и използвате нашия промоционален код за цели 10% отстъпка на всички инструменти. По този начин вие печелите пари и помагате на канала за неговото развитие, за което искрено ви благодаря. А сега без много лутане, нека да преминем към съществената част. Сега, тук в този таблет са имената на всички абонирали се за канала. Пожелавам успех на всички! И така, печелившият за месец ноември е Роберт Гаврилов 33. Ще се свържа с печелившия, независимо къде е по света, за точен адрес, на който да му изпратя подаръците и за цвят и размер на фанелката. А на всички останали ще кажа, продължавайте да подкрепяте канала, като се абонирате и удряте камбанката, за да получавате новите видеа. По този начин много помагате за развитието на канала. Не ми остана нищо друго, освен да ви пожелая много професионални успехи. Чао, чао!